Здравейте, казвам се Зоя Методиева Станоева, бивш национален баскетболист съм. В момента тръгвам по пътя на съдийството, защото страшно много обичам спорта, той е моят живот. Имам наблюдение върху златната ябълка от преди 8-10 години, където за пръв път имах допир до тях и резултатите до ден днешен просто са смайващи. Първо ще започна с пример за мен и това как са ми помагали водораслите в професионалният ми спорт. Искам да кажа, че страшно много при тежки натоварвания винаги съм пила водорасли и резултата идва много бързо. Страшно бързо се възстановявам и съм готова за следващи тежки натоварвания. Мисловната дейност остава на ниво, защото всички знаем, че когато човек се измори, мисловната дейност се забавя. Благодарение на водораслите аз успявах да задържа нивото си винаги на високо. Имах доста травми, което е съвсем нормално за професионален спорт, които успявах много бързо да възстановя благодарение на водораслите. И това е общо взето моят пример. И до ден днешен си пия водорасли, нищо, че не съм професионален спортист. Помагат ми да изглеждам добре, да се чувствам добре, наблягам на здравословното хранене и мисля, че те са една прекрасна добавка към това нещо. Другия пример, който също не е маловажен, е моята майка, която се разболя тежко преди 8 години от рак на дебелото черво. Докторите й препоръчаха химиотерапия, която тя отказа, без да казва на докторите естествено. И оттам заедно с мен решихме да пробваме с водорасли в ударни дози какво ще се получи. 6 месеца с майчето ми пихме водорасли и след това изследванията на кръвта бяха уникални, направи се възстановяваща операция и до ден днешен всичко е наред при нея. Имам толкова много примери, които мога да ви кажа за водораслите, но гледам да избера най-подходящите, които ще са ви полезни за в бъдеще. Мой приятел излезна от тежка депресия благодарение на водораслите за кратък период. Други приятели, които дори не са от София, се свързаха с мене, имаха проблем с диабета и там нещата се нормализираха постепенно. Така че въпросът е не дали вярвате или не, просто да се докоснете до вълшебството на водораслите и резултатите ще дойдат неизменно.